както видяхте в заглавието, ще играе любимата ни игра с котето, която се казва, само извинявам се, I'm Cat. Така, ето сега ще я включим и ако ви хареса видеото, не забравяйте да се абонирате за моя канал, да харесате видеото и да цъкнете на камбанката, да цъкнете на всички и да не пропускате нито едно мое видео. Аз никога не съм играл тази игра, затова реших да я споделя с вас и да видим как се играе, какво се прави и така. Сега ще видим. Ето, виждаме. Това ни е явно каштурката, която имаме. Тук имаме врата. Окей, тук имаме някакви стрелкички надолу. Ако отидем към тях, да видим какво ще ни се падне. Ото това е с реклама, така че след рекламата. Окей, приятели, върнахме се. Рекламата мина. Да видим какво трябва да правим на следващото. Това за сега ще си го оставим, понеже не ни трябва. Окей. Ако знаете как се играе това, моля да го напишете в коментарите, за да може пък за следващия епизод да знаем. Бели ли трябва да правим? Не знам, пак ви казвам, че тази игра с буквално за първи път я играя. Не знам за какво става на въпрос даже. Добре, ако отидем, виждаме, че бабичката е ето тук. Тя ни гледа. Заборихме бабичката на земята буквално. Тя задрема жената. Ето. Дей, вижте как я въртиме. И така, фащаме я въртим. Добре, нека я оставим, тя ще се съвземе. Пак реклами. Ето. Добре, ще оставим за сега тук. Пък ще видим. Вижте буквално как я сгънахме. Добре, оставя. Олеле, тя ни полигони с тиган. Ако ни фане, какво ще стане? Чува се, пробвам ли да видя, ако ни фане, какво ще се случи? Ами тези. You're getting far from me. А те ме приключи. Можем ли да я ударим един тъпаник? Мале, пак е се върхна на земята. Да, окей. Ето е бабичката. Бабичката спи. Добре, дайте хон да видим етия мисии за какво са. Съжалявам, че има толкова много реклами, но... Окей. Бабичката ни удари. Да. О, не. Май сега ще ни прекара от начало да започнем. Добре. Тя къде е? Ало, ето я. Ето е бабичка. Стара баба.
Добре. Колко бавно се движи. А тя за това става. Също да не се отиде. А тя ще изчисти. Окей, а може ли да ходим из другите стаи? Окей. Добре, тук видях в ходеля, че има някакви стъди, така че може да изключим да видим. Добре, хора, тук не мога да разбера въобще какво се прави. Ами ако я удариме с топката, аз сега ще пробваме да видим. Окей, сега ще слезем надолу. Ето я, тя седи на дивана. Окей. Маля си мисля, че тръгна към нас. Добре, сега ще вземем. Ще отидем и ще я отгласим. Май хърка, май спи. Нищо ще питаме пак. Окей. Топката ми е избяла. Аз все още не мога да ги разбера буквално. Не тук. Не тук. Опитах се да удар снигата, но не ми се получи. Явно ще има нещо много логическо. Не знам, някакси... Апа. О, извади тигана. Не, точно сега ли? Окей, приятели. Няма се оттегнем толкова лесно. Явно трябва да правим бели. И то така ни дава риба. Окей. Мисля, че го посхванах малко. Сега ще отидем. Ще накараме. Тя буквално си хили на кутки. Чуйте, може да се изключим минута. О, не, тя стана. О, не, взе тигана. Сега трябва да бягам от нея. Дай. Добре.
Тя дали може да скачва на За стълбата? трошка. О, не, май може. You've got to for me. Май спря. Май става това. Еми, добре, не успяваме, бе. О, леле! Мале, какъв забихме. Когато се събудиш, почне да ни гони стига. О, не. За трошка. Не. Окей, не успяхме, хора. Ще пробваме от начало. Важното е, че посванахме вече какво трябва да правим. И трябва да правим бели и да бягаме от бабичката. Добре, не може. Мисля, че я чувам. А не, тя си там. Добре. Хора, можем да вземем чиниите май. Може да пробваме с чиния. Окей, хора, свалихме и чинията. И сега тя ще почне да ни гони. Но трябва да бягаме от нея. Трябва да се скриеме. You've got to for me. Да те видим тук дали. Добре, ето я. Не виждам. Хора, знаете ли какво забелязах? Ето тук отстрани има нещо като тейск. Което като пауч ли? Не мога да разбера. И трябва да ги събираме. За целта трябва да го намериме това. Добре, тук. Кой знае какво ти е. Трябва да разбереме. Трябва да разберем как да го направим. Хора, не мога да разбера какво трябва. Какво е това тук отстрани? Live Store. Трябва да намериме някакви 5 неща, които... То ни се пада отляво. Искате ли да я събериме като за последно? Окей, събрахме като за последно. Това ще оставим така. И с това епизодът ще приключи, понеже трябва да разкрия малко нещата как стоят. И да видя кое как. И ви обещавам, че ще има втори епизод на тази игра.
като вече съм проучила нещата. Така че не забравяйте да гледате до последно, да се абонирате и да останете до края на епизодите. Айде, обичам ви!